Дечки, редактор на Вилка Странска. Баш от това е много страшно узголиците се. Люзгаме, снимам въка. Айде да ходим. Айде, леле. Оке, ви е страшно, влази ми се. Леле, кой ке дрежи? Леле, аз ке дрежи. Изкачи. Си изкачи. Сме стигнати. Айде. Добре. Стой камера. Интересно беше. Това беше интересно, дечки. Това беше интересно. Сега това можем да работи е слична. От това бидейки е слична. И за това можем да работим. Дали се беше така. Хайде ме. Чекай. Това ич не е страшно. Самованки и толкова. Това ич не е страшно. Сега, там, чаме на високата. Чаме на високата. Вземи се, чаме на високата. Надвор. Дечки, интересно бе. Интересно много. Да. Сега на ова, ви покажем се. Сега тая има много деца има. Ама добро. Така може да удрежим телефон. Ту, интересно е, дечки. Вземи се. И от там се, и от лиляковата, и от ова. Интересно е ова. Ако гледате, интересно е ова. Сега чуваме на ова лилякова. Вака. Лилякова, дечки. На лилякова, и ке завря, не. Още на две лилякова. На повис. Като лилякова. Чуди ми сега. Брат, това е страшно. Това беше страшно. Айде ми е по-близи. Това беше страшно. Малинко, това беше страшно. Замалцки панеш. Телефонът. Ще не страшно. Чао, сакам сите и вие да видите овой парк. Чао.